Видео, което моята приятелка ми помоли да го направя. И сега първото нещо е за лице, и за всяко. Така, първо ще използваме ето това. Готово. И сега второто. Се вижда, защото сложих малко. Така, и третото. Сложих и си вързах косата, защото имам маска за лице. Това е третото. И четвъртото е да се среша косата му. И сега ще направя маска. Сала надолу. Готова. И ще видим какво ще бъде, защото утре ще украсяваме. Ще има част. И чакаме. Мина минутата и мах. Тя се разгубя. И махаме. Много бял се направи. И трябва да е намокра малко.